И какво става, хора? Аз съм FuckChuBG и в момента, както виждате, играем Heroes and Generals. И нека започваме. Първоначално ще се спълна с кола. И направо няма какво да губим време. Подтеглям към Б. Аре бе, някой няма ли се качи при мен? Добре, очевидно никой няма се качи. Направо подтеглям към Б. Хора, да знаете, аз на тази игра не съм кой знае колко добър. Просто съм се развил до някаква степен. След малко ще ми видите менюто. Само да приключим самата игра. И реших се да снимам, както виждате. Всъщност да започна отново, защото аз съм правил един опит да снимам. Качил съм няколко видеа. Като цяло се получиха доста добри, но все пак не ми харесваха, бях спрял за дълго време и така нататък. Сега чакаме хора на Б. И ето го първия пич, който умря. Ей, там е един чакали. Той дали ще умре, не се знае. Оп, ето че и още един умря. Не съм кой знае какъв професионалист на играта. Оп, ето виждате. Снайпнаха ме много брутално. Има такива хора, които според мен играят и са доста добри. Има и такива, които вече до такава степен са се заребили на самата игра, че аз не мога да повярвам. Просто аз мисля, че ще са хак. Не знам всъщност дали има хакове за играта, но да, както виждате. Какво искам да пишете в клиповете на коментарите ми? Като цяло аз искам да видя дали ви харесва играта. Самата игра още е бета версия, както виждате. И на мен ми харесва, даже мога да разцъквам с приятели, понеже не играя само аз. От училище всички играем. Не, по-точно мои приятели от училище също играят. И ето още един, който умира. Измъкна се. Както виждате, в момента е легнал. Предполагам, че е легнал, но може... Охо! Оп, ето. Ще премести самата кола малко по-напред, за да мога да виждам. Иначе от тази стрела просто не мога. И в момента чакаме и наблюдаваме. Играта съм си я намерил в Steam. И то по-точно не, че съм си я намерила, един пич ми е показал. Това беше знака проц. Така, още един умря. Да, това са хората, които играят. Може да спрете на пауза и да видите. Друго няма какво да ви казвам и нека да се съсредоточавам вече. За да се опитвам да направя нещо. И добре, няма смисъл, аз просто ще отида да кепчервам. Оп, ето че се появиха. И да, виждате, убиха ме. Доволен съм от тези килове, които направих. Все пак, това е началото на самата игра. И сега аз ще се опитам да направя нещо. По-точно да отида в базата им. Но първо ще взема да кепчервам да ми помогна да кепчерват Но за хората, които така безцелно стрелят, защото каква е логиката, след като предполагам всъщност, че те не знаят, че ще бъдат репортнати след като стрелят, ако някой е достатъчно умен. Опа, дойдоха и ни убиха.
ако някой е достатъчно умен да натисне F1 за репорт. И предполагам, че вие искате да знаете много неща за мене, откъде съм. Но тази информация ще запазя следващия за мен. Друго няма какво да ви казвам. Насладете се просто на самата игра в момента. И ето, пазиме я. Там пичовете се бият. Просто няма какво да коментирам. Играта има що годе хубава графика и така нататък. Предполагайте в коментарите, т.е. предлагайте ми какви игри да играя. Освен тази игра, аз бих снимал и на Unturned, Team Fortress, също така и на Minecraft. В момента събирам пари, за да си купя и CSGO. Там също ще играя с мои приятели. Вау, как така няма никой на Б? Аз знам къде могат да чукалят, ама... сериозно ли няма никой на Б, бе? О, не, видям го. Чувам го всъщност, къде е. Даже ще отида да го убия. Ей, той ме намери! Както виждате, те са двама. И както казах, не съм добър. Виждате, много умирам. Айде бе, забързай са. Искам да те взема и да те закарам. Мога да играя с вас, ако вие ми пишете в коментарите как се казвате и дадете своя скайп. И така нататък. Сега предлагайте ми в сървъри, в които да играя. Имам предвид на Minecraft, на Team Fortress. Unturned също може да ми предложите някакви сървъри. Стига да има хора, където играят, защото аз искам да играя с... What? Защото аз искам да играя с вас. Кой има ли някого? Не. Затова ще направим едни много интересни неща. Ще се качим ето тук. Знам, че е гадно това, което в момента бих направил. Тоест, ще кемпя. Но няма какво да си направим. Просто... О, даже дървото ми пречи, както виждате. Затова направо ще отида към С да кепчервам и това е. Да, това е колата в момента на американците, играе срещу тях. И в момента обстрелват. Но ние продължаваме да кепчерваме. Оп, ето даже нашия вече стреля. Неутрализирахме го и получихме 28 XP.